What? Хора, уникална е тази база. Нека да я експлорираме. Врата. Често има ли нещо? Не. Това трябва да е банята. Така. И сега така това кое е? What? Ооо. Брутално. Така има ли нещо? Явно в честовете нищо няма. Добре, нека да се качваме нагоре. Сега така. Има врата, това е кухнята, това трябва да е кухнята. Нека да видим кой има така. What? О. Това така кой е? Ой, брат, това е брутално. Брутална тайна секретна база. Как да се влезна тук е? Както и да е, мисля, че това е от базата. Това беше, хора, намерихме базичката. И ако искате да направя поредица как играя модове, пишете долу в коментарите и до следващия път.